Видя какво ще правя във фейса. Гечето ми е писал. Тя ме е зарязала. Тя ме е зарязала. Ако мога да зареже такова чудо, бе. Прецаках ли го тоя? Чакай. Май знам костатко. Я бе да погледна. Мали, и тук съм видя. Аре, къде се скрива? Ко правиш тука, бе? Нищо ще. Как нищо, бе? Браточка. За малко не се разплаках. Добре, че не си имал някакъв... Не да знам, нещо тайно, с което да ме снимаш и да се види, че плача. Тоест не плача. Не съм те снимала как плачеш. Тоест не плачеш. Така ли Чакай. значи? Така ли значи? Отивам да не поплача. Отивам да гледам. Сапунки, т.е. първа. Да, вече бе, признай го. Кажи го, моля те. Защо? Защо? Да, кажи тайните си. О, май то сме видя. Чакай. Къде е съседът? Я да се скрия. Нищо не сте видели. Каква е тази озловица, дето плаче, бе? Чили ли си, бе? Не, краля на възглавниците. Кой друг може да е? Ти си някакъв крал на афганците ли, бе? И гледаш си пълки. Аз не съм крал на възглавниците. Аз съм турчен. Истинското ми име не Гошо, ами Харун. Абонирайте се за вас, иначе ще дойде и ще ви потурча яко.